Така, и Костаничо от Сиритбек е тук. И в момента ще играем Minecraft Skywars в някакъв сървър. Така, играх малко Skywars и е труден мапът. И са трудни маповете. Ето вижте кил 1 и премиране, разбира се. Да бъде... А така влязохме. О, дефолт. А така някой. Овърлей. Или овър... Абе, я да видим честовеца. Нормал. Пак стана. Стига да ми дадете някакъв меч. Пак стана. И както виждате е нещо като Hypixel. Чай, едно и също са. Това е по-хубавото, ама да, ето. Ето. Тая кирка може да ми потрябва за нещо, не знам. Само да питам... Да, ето. Някой разбира се, че ще ми скочи. Така че внимайте. Когато играете в този сервер, ако не пропусне. Ето вижте. Вижте, казах ви, че някой ще дойде. Ето. Лаве. О, мага, брат, смисъл. Аз съм най-тъпет човек на света. Благодаря. Аха, виж. Айде, умирай там. Охо. Трябва ми... няма. Откъде? Виж го, бе. Абе, умирай, бе. Аре, бе, не бъде толкова слош към мене, бе. Взимай кирката толкова. Така, бе. Айде, махай се от мене. Сега някой ще ме бутне, разбира се. Мале, умирам. Мале, ако не намеря храна. Айде, умирам. Рибка, не. Да, умирам, разбира се. Защото няма голден апълки. Ако има голден апълки, всичко ще да е супер. Оп! Абе, да стане нещо. Брейнслон. Ето Брейнслон. Yes. Почнахме. Това мапът. Не знам колко са маповете още. И не съм отишъл по средата. Колко ли... Билдър, Бейкър. Искам да имам енчантър, което... Ауч. Защото може да се енчантва. Може после да въртнем колелото на къци. Айде от първия път. Меч. Биом Regeneration. Хубаво нещо. Айде. Ако има киброни на всичко, ще да е изи. Нямам. Абе, да видим, нали? Без броня, да видим как ще се справим. Изязвам голема палка, някой да ми дойде и съм готов за него. Има някой там. Виждам го. Тунда стоявка. Тунда стя. Карен си! Маги се! Това е по-хубаво. Това е най-хубавото нещо, да те стреля някакъв. Кой бе? Така. Не бъди толкова лош към мене. Лош към мене, бе! И страхливец такъв. Виж го, страхливец със страхливец. Айде, умирай, бе. Ето е да си тъп. Вау. Един брейн.
Чакай. Взяваме на голяма колка. А така, бица. Сега си идвам. Здравей! Чао! What? Видяхте ли го? What? Видяхте ли го какъв беше хак? Беше хакер! Поне имам два пренса. Два такива музика. Което не знам какво представлява. То съм мисъл. Ability Vampire. Което... някакви са неща. Ето то. Бързо. Дефалтката. Айде, почваме. Бум! Айде, взимай. Така, броничка, хубаво нещо. Айде. Кирка. Откъде, бе? Остайте ма намира да си взема някакъв мед, бе. Защо са толкова гадни? Защо са толкова гадни? С мене. Защо? Аз нещо не съм ги направил. Защо са толкова гадни? Свичът ми. Не ми накърни на настроението. Чем към тоя. А той се усечи. Здравей. Ще ме стреш с локля. Не се познал моето момче. Опа! Легенд. Ой, легендарка излъж. What? Познавам някакъв друг мап, не знам защо. Не съм знал защо ме познавам в някакъв друг мап. Видяхте ли? Окей, не знам. Ауч. Много ме брат, съм се... Опитваш се да отидеш към мене, но не успеш. Ето да се... Виж го, не успава, Взимай каквото ти падне. Тя дама друг. Имам да градник. Не, път меч. Разбира се, боже мой. Няма да го съм. Той се разходи. Шапка също. Ама не мога да не бутна. Окей. Има бутнаха. Това е. What? Ти малко бъг... Къде ме? Click here. What? What? Нещо стана. Айде да не бъдем с... Нещо стана. Сега ми ги има. Дайте ми ги има. What? Какво станало, бе? Репорт. Айде. Не знам, кит селектор, може. Айде бе, някой друг да влезе. Да не чакам толкова много, бе, брат. Good luck. Прави се тъй, бе, GG. Така, GG. GG, брат, смисъл. GG. Смисъл GG. Айде, почваме се. 5, 4, 3, 2, 1. Почваме! Почваме. Не знам къде сте. Ето ги, ето. Шатнес. Маля, благодаря ти, Боже.
Не знам. Имам чувството, че ще правят повече демидж. Не знам. Брат вече постепенно правят повече демидж. Абе, ще съм с меча, защото той е по-хубав. Поне според мен е по-хубав. Взимай легендарка. Аз пък легендарка. Нали, да, всички сте си какво трябва да взимам. Всякакви неща. Тук има. Че имаме горе. Сега някой ще ме бутне 100%. Ауч. Защо го направих, не знам. Мисъла съм мудичък. Отиваме към... О, той е сериозен май. Мале, той ми се струва сериозен. Той ми се струва сериозен. Мали. Така. Ама аз ще бутна, не знаеш. Дали ако се усети. О, не! Ghost! What? Вижте, Kid Selector. What? Айде от първия път и опа. Ето е. 5-4. Айде. Този път да не се сложим. Хора, този път да не се сложим. Дайте ми късмет. Айде. Като нямаме Sharpness, имаме Iron вече. Като имаме, ето, имаме. Не знам, ще се го сложат тук, за резерва, нали, да го бия да бием. Не. Бързо. Оу. Честплей. Ох, мамо. Ето да се защитен. Спида. Regeneration. Здравей, брат. Ой. Така беше толкова глупав да бъдеш. Това беше някакво изречение, което аз не знам беше. Какво беше? Не знам какво беше. Бързо. Бързо скачал и бързо умирал. Аха, виж го, отдалече ма би. Хей, така се прави. Охо, някакви неща. О май гад. Айде. Не, каската ми. Не. Трябва да си хвърля тия неща. О. О, ей. Айде, вземем това. И учиваме по средата, само някой да не ма бутне. Доно, нали. Да бъдем по-предпазливи, защото може някой да не бутне. Не, диамантен меч и съм много по-сточно. Охо. Така. Ако се биете, хубаво, че се биете. Що аз идвам. Ако паднах толкова жалко, щях изобщо да не гая това. Така. Не, брат, няма смисъл. Да, няма смисъл. Умирате всички и ти умираш, моето момче. Къде си ти? Никой не знаел, но ти си затменил. Аре, умирай. Гаден. Не, всъщност гадна. Така, бъди толкова глупав да ме преизвикаш. Така. Аха, шица. Виж го е, с цялата си навик. Къде тръгна, бе? Виж го е. Бейби. Окей, хора, това беше за този клип. Надявам се клипът ви харесал, така можете да палец нагоре. Долу в коментарите да видим. Долу в описанието ще дам линка за самият сървър. Довиждане от мен за сега и до скоро.